Здравейте хора, аз съм Ананима. Сега с мен е Крокозавър 123. Днес имаме на League of Legends. Аз съм Марти, здравейте. Той ще ми е съпорт, аз ще съм АДЦ. Просто топ, два топа, нямаме джунгъл, но ще се справим. Както виждате, играем на нормал. да. И така, след малко ще наблюдаваме играта. Ще започнем. Така че със сигурност ще е много спорвана, защото аз, когато игра с съпорт, не че се хваля, но с Валентина има много добри комбинации. Последният ти стат колко беше? 42-12. Да, 42-12. Да. Но сега нищо не се знае. МФ и кой са ни бот? МФ и още не почвия. Окей. Това ще е третия стрим, който снимаме. Два стрима подред фид, защото останахме накрая двама човека и просто нямаше как. Дигна 30, ще можем да снимаме на ранкет. Аз и той дуо мисля да играем. И така. Надявам се да има лайкове за този клип, ако бием. Ако ви харесват клиповете, се абонирайте за мен, ще ви радвам слушате, ще снимам насам Minecraft, CS, FIFA 11, PES може да снимам и други игри. Долу в коментарите може да пишете на коя игра искате да снимам и ще се опитам да ви отговоря. Така, сега мисля, още няколко човека остава да са на 100. Аз съм на 100, нашите всички са на 100%, на другите още не. На мен всички са ми на 100%. О, без Тимо, без Гарен и... мен без Тимо и Гарен. Гарен само остава и ще започнем играта. Сега сигурно ще направим първи блъд с Крокозавър, защото... Да, защото съм кондуктор и ги дупча. Яко. Блиц кондуктора. Така. И са... Дано да е уин. Започваме. Ето. Започвам с Доранс Блейд, една площадка и лак. Аз започвам с... не знам. С Антият Коин, Стил Туард и Полшък. Отключвам втора магия, шегувам се. Гледам бити 83 АД, но... Руните са важни. И че трябва да се съсъпе руни. Здравейте! Ние с Валентино, между другото, сме много добри много яки фенове на Емил Конрад. Така че да ви кажем официално. Здравейте! Малко лаги, извинявам се за лага, но... Няма нищо да спокойно, моето момче. Са, дърпам го, екзауст и играта. Аре, for the win, for the game. Хай, YouTube. Чакай, сей. Аз пише хай YouTube и той пише хай. Yeah. From. Minions have spawned. Ли си, бе? Азербайджан. Азербайджан. Тимо, тя ви колко АП има? Той се направи на шапка невидимка. Сърбия. Сред видео. Напише win for enemy. Да, бе, да. Come baby, what a baby. Разкъси го, брат. Бегай се.
Просто заболяваме 3 зертапе. О, лъко. Тимото се надахва. Изгуби си. Абе, спам итем! Али, забравих. Какво? Имаше един итем, където хитна, като го бие миньончето и ти дам хил. Арса! От си готов! Бегай, бегай! Кой има за Бегай бе, човек! Малко е. Гадам това, че сме без дженглер. Майко, Мали, Тино, пази се бе, човек. те са трима. Как се трима, бе? Дърпай един поне тук, да е ладър ту. Да, бе, човек, те са толкова тук. Блюд! Давай, давай! Бегай, бе, те джангъл имат ли? Да, имат, така че бегай! Дърпай го. Той! Не, нищо. Майко, какво направиха тия, бе, брат? Не само, ние имаме АФК и са трима на бот. О, взете соло мид, бе, брат. Соло мид. В смисъл, говоря, че си е соло. О, човек, как беше, бе? Как беше тоя? Итем бали. Айде, няма значение. Какво беше взем, браво, бе? Браво, бе, Джони. Е, това е джонката, бе, брат. Няма пари го беше. Както ви пак фарма? Аз виж колко имам. Тино, виж аз колко фарм имам. Да, но. Не стига процентите. Не ще кажем СС. И го казах. Така, сега пак двама на мида. Нали да или да драпиним, или... Пиквай бързо. Чакай, бе, ти там му фамозия издигавиш. О, пантата и как хубаво ще умре панталона. Омага, гарен изпро. Опа, той ще умре на плаза. Дай му! Опа! Не мога. О, супер! Бе, отвърнем се. Мога губа си фарма, не знам, много фарма. Аз съм много фарм. Ларва и I love you, baby. Бегай сега, бегай! Не и давай да те бие с басик. Тя, че нещо не може да фана фарма. Скъсвай го това фарма. В момента трябваше да бием поне 20. Като взе. Да. Али, Ларуик! Умри! Не, остави ги. Тя също чел... Дева, тук ще ми заради. Заради ми екзауста, иначе го постигах. Аре, виж то миньон. Гледай аз кой ти свалям. Стой малко. Тя, че 2 миньонки, 2 миньонки. То гнар не ме коментира къде да иде. Сега да го ориентирам. Бегай! Бегай! Тино, бързо! Ева, ти нямаше магии или какво? Нямаше магии, май. Кой? Ти, май беше на много малко. Репорт, кой... Ясую ли е това? Ясую ли има? Не бе, Ясую ли имаме, бе? Да, Ясую. Поне да се включи малко. Как много пълъса, бе? Напиши там. Ще се върна ли? Ще дойде ли в играта? He come later, напиши. He come later. Опа! Лагна ми... О! Оттам отдолу. Аре! Да, словно бе. Ако я бе гърнал. Браво, бе, панталон.
Това е гадното, че са ни трима. И Тимото вдигна 6 левел. И ще ни прибият. Яко. И те се редуват обаче, бе, човек. Да, бе, човек, той знае да му да ориентира къде ходи. Имаш ли кърване? Да. Фарм, давай, давай. Добре, бе, Аре, Лара, идея. Тоест, седя. Скочи му на търт, бе. Мали, аз не гледам какво става при нас. Сега няма го дърпам, няма смисъл. Удари колата един баб. Мали, много сама, бе. това не трябва. Това не трябваше, не можах. Трябваше да хърпаш. Пойно, бе. Какво викаш? Само ти казва на пътко. Аз вече имам. Аре, бе, апа. Лара, умрел ли? Не, значи идва към нас. Най, това знае колко ми е апетитен. А се да нима и той АФК. Само се реши, че като миналата игра това вече ми писа. Удар то. Имаш пасивка. Би, докато имаш пасив, че биеш 10 пъти повече ден. Айде! Намирам, бейби! Кое, аз хем вече на игра така. Сега ще взимаме... Нямаш какво направиш. Да бе, ама... То Огнар как ми преба. Не, той издал ще преба. Точно да бе, ама... Той вече беше идол, че умре и... Ама как? Или обърка, да, бе. Да, но ти знаеш, че той ако беше на това... Там Елият, коя магийка, не знам, не помня коя беше, може да ни избега. Мога да. Абе, то Зед, как мога това Тимо? Не знам. Зед трябва да го скъсал. Он с 2 лева по-голям от него. Тино, внимавай, че като нищо ще пъкне тук един. Първи ще стане лошо. Опа, минимизираме се лига! Казвай какво правя. Enemy double kill. Гиджу! Готово. Мислех си е така сладко ти го късна султа, ама. Обе? Не, да не. Пречем си го. Няма, бе, аз никога ти не късна. Мали, помниш ли с Тораката, кога играх? Мали, това ми беше най-успешното съдване. Човек, тогава сигурно бех с 5 кил повече от тебе. А помниш, кога беше 52-10, аз бех с Торака 17-15-60. Да, тогава раз това беше някаква ненормална, ти само пускаш си ето. Дева е сега, беше с здраво да си изцел тим. Дай мис. Дай мис. Дима. Дай гнар. Goodbye гнар. Опциц. Отивам да танкам, давай. Не бе, стой бе, върни се път ти бе. Бум! Аз казах бум! Вау, почи го на... Езе! Али мразата ми. Чего минаме, май? Да, ще пътне. Дай му! Жаравин, о, дед съм аз. Пиом, о, бариерка. О, обичам те, бариеро. Тино, аре да го убия, не искаш. Аре да. Дожах. Койно бе. Дигам. Бегай, утра! Бегай, ще пуска Съм ви, кой е това бе? Мафуто. Утвай бе, пич. Тино, пускам нитък. Так. 3. Опа. Али, сами се заради кюто, иначе направо щеше мафуто да стане на пистолетчета. Да, играм мисля, че ще имам пента. Да бе.
Марко Валенчино. Та игра ще има уин. Стига с тия пен. Ето, и аз искам пен. Да, ма, иди точно по 200 хилта. Ай да играя не съпорт. Май, край. Шнаха. Дай. Нема значение това. Ама ние сме по-малко. И по-слаби. Няма. Давай! Айде, бе! Чакай, че ми засече това. Бегай, Валентино! Аз ще взема кил. Бегай! Оно бе, аре бе! Съм натискал место кил, съм натискал едно. Опа, не значение. Бегай! Аре бе, ниски ема, откри ми се. Кавай се! Човек само да я дръпна! Само да я дръпна. Да я дръпваш! Зарядна. Тио. Айде виж, 130 демичи едно атака. Аз имам 30 АП. Откъдем 30 АП? Отидете ма и 100 демичи. Виж колко са ми ненормали тигурите. 8 левел. Без съм за АВ. 115 АВ. Иху! Банши! Банши! Съпа кери! Дай! Право е панталончо! Имам чувство, че този панталон е много амен и само късва, не знам. Тъй като взе на кил и погледна и винаги е на 200 хил. Ома Гнар уби този зет. Човек! Гнар е 0. Остана бе! Ти му ли го уби? Мъфо е 5-4. Да. Та откъде е 5-4? Сега ще стане 6-4. О! Абе, аре да идем към мида. Айде. Омага, е гати панталона. Видя ли го бе, човек? Аз съм гледал Лукс как пуска лут на панталони и после. Лукс, знаеш какво направи? Не беше лут. Остави го на 5 хелт, тъмън место да пуска кю, дава така има кю и пуска кюто и се обръща от другата страна. Бързо, Вален! Много си бърз бе. Чо? Yes! Кил! Бегай! Пуш! Тука ли си? Да. Опа! Идва Ларой! Опа! Имаме мис! Браво. Както виждате, силно вече ще играем така за повече уинове да правим. Аре, колко пари имаш? Рекални са за итъм по-добра или не? Колко ти фарма, Валентино? 76. Най-малкото е 30 фарма. Гарен, оф! Аз се рекалвам, айде. Аз няма си просто. Айде, Тино. Гарен, минимизир ми лига. Тино, кажи ми тук е по-умра. Мали, аз съм тиснал долу и ти бегам. Охо. И Блицкранк взима кил. Браво. Колко? 2, 3, 11. 11. По-долу каза се едно, че... 2, 3. 11. То вик, че съм му късно. А то не е верно.
Сега събирам кой. Абе, почнал съм... Не, чакай, ти ще стримваш. Сега. Не, стой. Връща. Сел. Тино, гледай мапа. Супер блици. Леко брат. Так. Браво, бе. Pain, danger. Shadows are to be feared. Тихо, побори. О, супер, вече маната ми 1100. Мъпът умира в... Кой са малко, бе? Ти си моя. Не. Сила не гледай. Так ще виж как взима Warwick. Аз съм соло мид, дами и господа. Соло мид. Да, така Тима ми помага яко. Тино, давай. Аз съм мръв. Биг Строу Арт имбаш. Каре панталончо. Не бе! Джордж! Мале. Той ще се обикаля. Аре утве бе, пич. Бегай! Вече си официално... Ареса! Кила! Ой! Направихме... Има дабъл. Имаш дабъл. Нема да направиш тим дабъл. Искам асист! Асист! Не знам какво е това. О! Не спомням да нямам това. За мен! Това рекорд Блицкранк Туркъсва фарма. Да бе, аз късам. Окей, аре, аз ще си върна фарма, ти си ми върна. Опа, тя се е за мен да е. Джего. Ти ще ме рапорташ по Джего. Базикаме се, дами и господа. Защо са ми укъсна? Да си дръвна фарма с това. С асистенти. Опа! Тило ми набине на нормален деймик с тази гъвка. Хора, не ми се мре. Тимо, come on, baby. Направо ме изтумбих от гъвка. Пам! Моята бариерка. Има го просто. Охо, гъчо бе! И това е. Ако искате, лайквайте клипа. Да, айде! Момент. Това беше